едно съобщение. Министърът на отбраната в изпълнение на Закона за преминаването през и пребиваването на територията на Република България на съюзнически и на чужди въоръжени сили и Закона за отбраната и въоръжените сили на Република България е уведомил Народното събрание за издадени от него заповеди, с които е разрешил преминаването през въздушното пространство и пребиваването на територията на Република България на съюзнически и чужди въоръжени сили и средства, изпращането и използването извън територията на Република България на военнослужещи и средства от въоръжените сили за участие в учения и по други причини и съвместна подготовка с съюзнически въоръжени сили на територията на страната. Уведомленията са с входящи номера от 51 503 0958 до 51 503 0961 и са предоставени. Всеки ден приятели ви съобщават да се приготвяте за война. Не знам, защо сте толкова спокойни. Или не ми пука, викаш, Демети. Война, какво е това, нали? Сега ще измрем. Голяма работа. Лек ден.